338 студенти успешно завършили своето обучение в 8 бакалавърски и 6 магистърски програми, поеха по своя професионален път с дипломи от международно признато висше училище с 138 годишна традиция в обучението на кадри за военния и гражданския флот. Нашият университет е място, където идеалите, въображението, усилията, приятелствата, постиженията намират общ поклик, където всеки може да намери своята лична причина да живее буден, да придобие мъдрост и смелост, водещи до успех и желание. Желанието ми е да се изявите и наложите като знаещи и можещи специалисти. Дипломата, която получавате, е израз на стремленията и желанията ви, тя е заявка за реализиране на мечтите ви. Нека тя винаги ви напомня, че всяко добро начинание се увенчава с успех, когато е съпроводено с борбеност и с стремеж за развитие. Днешният ден е завършек на няколко годишен упорит труд, а постигнатите от вас резултати говорят, че сте се справили блестящо. Първенец на випуска сред студентите е Диляна Димитрова, която завърши с пълно отличие специалността информационни и комуникационни технологии в морската индустрия. Това се постига с упоритост, с постоянство и особено като учиш нещо, което ти харесва, резултатите сами идват. За мен това не е било цел. Нашата специалност позволява развитие извън морския бизнес, така че IT-сферата се развива постоянно и можеш да си намериш работа навсякъде, тъй като нашата специалност дава обширни познания и е много обширна и можеш да си избереш направление, където да се развиваш. Първенецът на випуск 2019 получи плакет от името на министъра на отбраната. А отлично представилите се в учебния процес и практика студенти бяха наградени от началника на морското училище флотилен адмирал професор Боян Медникаров.